Той значи не играем за ранг, той значи не играем за ранг. О, пресмолка, човек, пресмолка. И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод на CSGO и в днешния епизод ще играем отново competitive матч заедно с Тео Ферес и Minecraft BG. Здравейте. Имам два нови... Не, всъщност само един нов артикул в инвентарите си, но след като започнем самата игра ще го видите, разбира се. Надяваме се с надеждата тази игра, т.е. ако спечелиме, Тео Ферес да дигне МГ2 и аз да дигна МГЕ. Надяваме се, нали? Защото имаме поредни победи. И да, новото нещо в инвенторито ми ето тези дагърчета, които го виждате. Някой трябва ще вземе дефюз. Еми, не съм аз. Мале дефюз. Да, кой ми е добър. Абе, ти си като някакви средни пръсти, човек. Точно това искали така. Те се държат на двата пръста. It's a gear. Nice. It's a play. One side. Play. Orange, where are you push? Shit. On the wall health. Един е на малко. Shit. On low HP. Убих го обаче. Full rush минал. Не... Oh my fucking god, то като говори лошо мисля. Аз съм ги мютнал вече. Джей го мютна и аз. Orange, where are you, bye? Oh my fucking god. Какво Orange, аз съм green, бе. Аз съм Orange, той не мен говори. Main, main. Какъв main, бе, къде го видя main? Чувам ги. Опа, да, да. Еее, ти е много ръшка, бе. Аз нямам Вау, време да реагирам. Вау, едвам го убих. Аз време да реагирам, нямам, разбери. Тие са бустват земно, сигурен съм. Чай да проверя нещо аз. Тихо, тихо. 540 час. Бегай се, бегай. Е, няма бъд. Поправим. Попълваме, какво да правим? Допусна ли хака? Да, давай. Пусни го, давай. Тъпни стоп рекординг. Тело само не искам да ми пречиш там, на вратата. Тъпни стоп рекординг да си пуснеш хака. Наси, защо не играеш сега в момента? Предада се. Е, той знае, че не играем за ранг. Той знае, че не играем за ранг. О, пресмолка, човек, пресмолка. Разбери, глава му дава, човек. Ауууу. Един на мид. Идват. He is going B. Toxic AP. Идват. Един е на мид. Браво. Хака, бац. Тихо малко, тихо, искам да ги чуя ако дойдат. Аз съм към тях на база. Toxic е тел. Не знам, чувам го. Убих го. Още един. Toxic е последния май. Toxic. Да. Няма го. Няма ли го, добре? А, до тяхта! Ааа, нямам време да го целя. Къде? Какво се случи? В тяхта е. Браво, Тео, Къде? Ето го! Майко! Аз няма да играм на B, АВП. Митко ще играе там, АВП. Ама аз... Ти не може да играеш, АВП, принципно. Видя ли? А иначе видяхте ли? Пуснах хака и виж какво става. Аз не мога да играя, АВП. Добре. И так ще смукна да знаеш, че ги не, чакай. Не, не дей, те си смукват. Те като смукват. Не ми да. Он мид. What? Какво стана, бе, човек? Има. Мид има също. Човек, нещо се случва. Венц. Някой ще пее през венц на 5%. Пошкирам да знаете. Флаш отправят всичко, брат. Аз флашнах. Браво, Митко. А, двама токси. Още един. Още има. Ей, как ма чакаше. О, ма дразна. Тело, не, бягай, Тело. Бягай. Но малко е. Аре, последния е много малко, бе. He's very low HP. Бягай, Тело. Аре, на малко е, на три кръв е, сигурно. Бяга. Ари, бе, брат. На три кръв е, бе, брат. Не мураш кай ти. Don't rush. Ходи и стреля, ама да... Просто трябва да го оцели в петата един път. Майнкрафт, мът ми моли се. От Вент идва. Не, чупи просто.
Не беше ли токсик? Не, ми избяга от там. Беше, избяга на АТО е сигурно. На АТО е да. Бомбата с него ли? Да. Да. Нашия не знам какво правиш. Къде е нашия? Мейна. Go fast man. На три кръв ли е? Йовал. Ох, той тропа. Пълен идиот! Къде е? В това е мейна зад кашон. Ареде, ареде, не до кръв, оцели го! Аре, бе, брат! Браво, е! Да не бях. Три минути. Това моя пис 2000, ле? Не, моя си. Толко гоних ми, толко гоних ми, цяла игра, че. Цяла игра го гоних ми този човек. Ама, човек, аз те викам, умолявам ти да не го пъщи, отива, човек, няма. Ма той не може да го оцели, бе, разбери, той ходеше на стъп. Да, аз това му набих 62-2. Маше 0-6 човек, хедбахт. Иначе сега бе Пето ги спирам на Бето. Трябва така да правиш, а така ми така, трябва да ги спираш. Аз ти играем, пушат ли отдолу, аз ги длепа, ти пушваш отгоре във вен. Много ме чака. Има. Има. Тръшкат, бавно. Мид тръшкат също. Глей вент. Окей. Аз наблюдавам от мид вент, ако ме не кушва. Надо чум слуц. Е, тука, един пушва тука. Надо стрелба, бомба. Стреля през смука, ще оти вент. Сигурно. Вента, вента. Вент, споко. То вент умря. Вент умря. Още един, още един има. Така ли? О, да, има още един. Дайте да го пушнем. Его! Пушни го да е Майнкрафт. Умря, споко. Казвай, че го пушваш тя, да не съм ванга. Добре, аз гледам. Аз мислих, че ти вента, виждам те на радара на вент, чек. Адса. Знам, че са. Нашия идиот не мога да оцели човек. Purple, what the fuck are you doing? Отиди мид. Отидох. Смокна ли са? Не знам, че смокна. Ама и мидът смокна. Браво. Още един. А, скуйки, давай, обезвреждай. Обезвреждай спокойно. А, такава е. Без клещи ли си, бе? Да. Колко е всичко под контрол, бе? Ей, това е, браво. Трябва ние да ги правим игрите, човек. То не става наше, не може. Да, бе, де нашите ми мрънкат на мене, че аз губя рундовете. Не. Добри, бе. А това е на последно място. 0-7. Вау. Лошо ми става да правя. Вика, Orange, we lose the round for you. Не пекъл Софио for you. Знаете за какво става въпрос? О, окей, shut the fuck up. Давай, пикни Митко. Няма. Мит. Мита. Ръшкът. Can you stop fucking talking? Thanks. One boost is dead. Браво. Ей, това е. И нашия за килви. И аз за килви. Squeaky thing? Не е на Squeaky, на мина. Абе как не е, бе? Бомбата е тук. Squeaky е, бе. Отиди към наша мейн. Няма го на мейна, бе. Аз съм на мид. Хубаво. Я ма бусни, Тео. Ти не бус ме? Аз ли бе, къде аз бе? Няма го на скики. Не говоря за тебе. Сейвка. А, не. Стой, чакай го на мид. Браво. А чак нашата ли е пил, бе? Стой ме, гледаш, бе. Аз ви как чутил към нашата пил. Това е, аз ти към. Е, това е, заедно и ги бим. Чек, баси към бака направихме 5 на 0, 5 на 5. Споко, бе. Ими, защото взимаш АВП-то, ние се покриваме взаимно, това. Споко, бе. Ще ги бием, а трябва малко да се... Как ти кажа, да разгрея. Защото като влезе за първи път цей съм някакъв камък. Буквално. Имаш ли... Лавай, бе, так. Не. Ей, мейн степс, окей, окей. It's main. Давай, ага, бързо, Тео. Can you help me? Тръгвам. One, мото тук.
Nice, мото карте. И с мото карте, едно, и цел. Дефюз, дефюз, дефюз. Джоб. Е, това е, те много бързо го скоха, че. Това не знам какво ги направи, ама нещо. Нашия ги направи луди първия. Нашия, не знам. Ту наляво, ту надясно, бум хечо, бум хечо, бум хечо. Лошо ми стана. Пусна нитрата. Да. Ма последния, последния поправи. Нищо е, човек, дай малко време, той може да е като тебе, как беше и ти по едно време? Ауе... Не по едно време, а както винаги е бил. Прести сега Тео пак да е на последно място. Че... Тео е направено. Той всяка божа играе на последно място. Бе има, бе има. One mid. Един на мид. Аз запалих буст. Къде е вента, аз ти гледам долу. Къде долу, смолка ли гледаш? Вента е, вента е. Тук гледаш, човек, аз гледам смолка, ти гледай вента. Добре бе, добре. One vent, one vent. Един от вент от мид идва. Умря, не, на малко. Хитнат е, на малко е. Мейна. Мейна ли? Последно къде са бе, човек? Умря, умря, над самай. От този вент умря, споко. Над умряха двама, трима. Десет има. Бе, чисто. Мида, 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 мида. Мида, мида. Мида. Да, мида. Пулсът къде ли? Точ, къде точ? Не, ми към тях на база отиди. Тибейс. Него, ми дако видя. Браво. Тя да имам това, бе. Как мога го стана в 10 човек? Фак. Абе, пе, Фобос Макефи, как изглежда между другото? Някакво много интересно направя. Ма не е за... Не е за мене. Те убягай, те убягай! Един булстът май. Да, почти съм сигурен. Е, защо смолкна? Нещо ти идват? Не идват, не ги видях. Тяхна, тяхна, тяхна кама. Спики? Къде? Спики ми бил. Мидъл, там къде го би миналия път. One middle. One middle. Squeaky. Last middle. Middle. Е, разбрахме да е, стига си middle, въл. Ти виждаш Squeaky, его. Ей, значи, не можах да го оцеля дори. Как па причака копа? Къде е алпи? То, какво прави, бе? Той е пълен идиот, бе. Искаш някой изкалява, бе? Само не дроп. Аз си взек. Тео, искаш ли нещо, бе? Тео, последен рунд ти е, последен рунд. Имам пари, запомня. Не можах да го разбера това само за какво да ми взявам. Последния рун спи 90 ще играеш, не? Не ми, да вземам кил, бе, човек. Защото по принцип аз стоя само на сайда и какво правиш? Охохохо, ох, ти нищо не правиш и да не стоиш сам на сайда. Стига риба, човек, стига риба, еге. Има някой, има, бягай. На беса, на беса. Камби, камби. Идваме. О, не мога му оцели, аз не мога го оцеля, виж зрата. Един на токсик. One токсик. Going to T-base, I think. Yeah. На T-база. Добре ли, аз съм на B, какво да правя, да го пушна ли? Не. Да, ще стои на ауто. Към T-база е вече, на ауто. И цей. Знам, че а, тихо. Абе, идите в Венц, бе, Венц. Венц. То Майнкрафт как го убиха, човек. Мале, лошо ми стана направо как скочи този. Бомб хир, бомб хир. Аз знаех, че на вент. Е това е, е това е. Оле, нашия как ги уби, човек. Лошо ми стана на този, му уби така. То последния ще мина в тело, човек. Да, аз накрая на играта ще го мине 100%. Значи, 3 минути стоя с АВП. Мислам, той живее в някакво игрище, всички говорят при него. Лошо ми става, блок комуникейшн. Кого това зовут мене? Аз. Не те е разчита на тебя, чака аз съм. Вляво е, вляво е. Не е вляво, не е вляво, не е вляво, Митко! Майко, изтрия тази игра, моля се.
feds. Ari Bitko. Ali ne mogu. Molim, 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 s kvih koga igraja. Gledaj, za tebe me. Wow, čovjek, basi panikata. Gospod da nije da pomoštej. Kak zihme to igra, je? Не знам, паника, човек. Не, аз съм върта като пумпа, разбираш. Човек, аз, де... аз дърва с P90-то просто като уникат. То вече се научи, сега ми дава АП. Въртим се като пумпа, разбираш. То ми дава ПС. Много ми е чудно, че ти те от него видя на вента. Не, аз гледах он е на мид другия. Иначе вента го стрелнах, ама той гледа. Някой да ме пусни. А той Париж ме слуша. А, дето вика за мен са изгубили играта. Изгубили сте газа си. Ай, още два рунда ги правим. Why the bomb is на fucking boost? Бомбата е на boost pot. Гляд, че имаш. Ба, си снайперска, митко. Зад нас, зад нас. Мато на 10! Ей, ей, сайт. Ten HP, найс. Умря. На кола, на кола. Сити, сити, сити. На кола, да. Браво, добре, че не знам как не го оцелих, ама да си говорим нещо друго. Вау, аз го чух. Го виждам как искра излиза от това и не го щупвам. Три пъти подред. Не, то това каса бъгва на ето път. Да ти имам бъгавата тъпа игра. Чак лошо да ти стане от тази игра, разбери. Те бяха ико, сега ще на такова цуржи. Еми, човек, наша грешка. Споко бе, споко бе, сега ги взимам бе. Който са малко съм... Тига са нервни, че ли се носите на 5 годинки, моля ви се. Те, взимай бомбата. One car. Е, але нашия 99 кръв съм взел. Давай! Още един, още един. Той няма реакции да... да... Абе! Толкъв е силвер, нашия... Мит. 99 кръв му взех на оня. Не знам как съм го оцелил, какво съм. Кар. Мейна, мейна. Кар, кар, кар. О, не, не, не. Тихо, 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 тихо. О, нямам да учи. Да, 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 и не ран къпнахме. И аз. А, стига бе, че, стига бе. И да, хора, общо дето това беше от клипчето. Надявам се да ви хареса. Ако ви хареса, не забравяй да лайкнете клипа. И чао, чао. Лек, не мога, ето има, бе.